Consumă ales și groze Edginstunete, edginstunete, duelist cu ce trebuie să scriu za ceax, neon și fai... Brabe, euro. Как там мют на фигат, что на правом том просто? Escape, учиваш на мене и там имаш но Team Voice Volume, volume да, и... да. И го цъкаш на... дърпаш го на нула. Дърпаш, да. Абе брат, за костички си на банале, да! С тебе съм, бе. Добре, да си бе тук. Бъди ме Pocket Viper. Айде, Pocket Viper. Неон там, не знам, ти, еди, помпата ли се там, нещо такова. Стой на. Стой на. Ако искаш, ще ръщи мид. Пази бе. Двама на мид. Трима са. Ти си бега. Значи, мид кота. Оп, неон на гляво. На мид са. Мид са, няма какво да правим. От мид към бели, от мид към А. Мид към А. Мид към насам. Отидват към вас, нашия сайт. Нямам патрони. Майко, аз нямам релоуд. Мъртва. Спайка е на мид. Та е мъртво. Геро, не виждаш ли, не виждаш ли правило на... Къд видиш едни там, едни линейки, гледай към тях, защото там е човека, който съм фанал с... А, добре, добре. Ето тук по земята ги има. Аз пак ще играя Ghost, защото ще се избаме да ни. Ами... Аз трябва да си купя тези чешка... Не, не знам. Кога играеш Ghost? Повярваме, много е опие. Ей, виж ми Ghost, па! Лем си. Къде си? Вау, вау, вау! Чакай, ела. Виж. Чакай, стой. Айс. Бре, пак няма никой на бо. Тя. Не, ти пак съм ето. Има и оператор. А, не оператор, другото. Грешник. Аршава. Кем ти с хибаната от Рейна? Рейна от Рейна, Рейна, говоря на Рейна там, не знам как се казва. Да. Човек, как се казва Рейната? Трябва да ми комуникираш. Хитка, стой... А, тя са хилнала, не върмайте. Мен. Да ти викам на тая Никол. Как да я викам? Как да, какво да измисля? Николче. Просто Никол. Ники! Ти ли си чипса? Пак ми се разпада мишката, ей! Стой мирно. Добре, бах ти сексистката игра. Собата е 0-2-0, аз съм 0-2-4. И съм? Бо там, брат. Много злис. Ме той слабата не си купи нищо. Не мисля, че... Пазете са. Мамо, не тъчвам. Злис. Не мога злис. Шофирам път. А, няко умре. Маля на слабата има. Смисъл... Свато, как се казваш ви? Чихо ви жена. Рейна минус 400, ако ще помогне. Не мисля, защото... Хил. Не, с фантом си, ще помогне. Аааа! Не! Аааа! Моите ли да дължат фаршове? Да, мали в момента. Да. Трябва играе голос, като човек тъпя голос. Ама не, тъпи всъщност. Играе Булдог. Булдог? Не спектър. Ох, сидел, аз не искам да умирам там само тък. Еди идвам с тебе. Так, ще съм да знаеш. Къв си? За кого чуеш на митка, че умираш? Защото не, он е дуелист. О, майко. Не, чао, чао, чао. I'm not risking my life. Не. Стига ма стънва, бе, пено. Тихо бе, жена. Майко, тая се самоуби директно. Браво. Аре, ще взема спектейтър. Спектейтър. Спектейтър, най-скоро. Спектейтър ще взема, да.
Ой, не мога. Рашко дръж! Рашко дръж! А, хареса се Рашко нещо, бе. Рина, спамя като мигача. Добре, умря. Бодзаре, Феникс! Кой? Та кемпи на спайка. Искаме така, бе, не избаме така, лъжо, бе! Ще спамя, бе! Все му умира. Давай ги! Няма. Дефюзор го. Ме фантом, а? Let's go. Зад тебе фантом. Де имам 4 асист? Още си дед. Не съм роднена. Кой иска да ми купи обаче? Кво да ти купя? Имам пара. Не бе. Че имам асайд? Аз седя със няма. А, какво? Седя със седи помпата. Добре, чакай бе. Няма да ходя асайд явно, no one here. Не, совата не ми трябва, мани се тук. А, на аса бе. На, тъмън отидах на там. Много са! Мали, where did? Не, don't flash. За арена. Да, видях я. Чакай, опитвам се да дилна сия. На малко е, че тази не са хилна, да знаеш. Еми, опитвам се да убия. Може и да не дойде. Рашко дръж. Рашко дръж. Man, you're going crazy. Дефюзваш, пробвам да пазя. Чакай да пусна. Е така, прадня, добре. За кой опуснах? Good. Блааа! 4 кила. Ти направо визерио е. Не, с едно око. Пак асайд. Бям солата на прекю! Бре, как му е да играеш Valorant и да не знаеш, че съществува нещо като от шоп? Еми... Брат, на совата кросхера не знам, май гад, тъпата. Да не даде дефолта. А? Да не даде дефолт кросхера. Не, дефолта, мал. Где он совата стреля? Ами, принципно, че я там е. Окей, мене ми смит. А, че звай? Мит, на мит съм. Иди, лап. Лап, заради ги. Не дей шипа. А, не, няма да пиквам, не, никакъв шанс. Бери. Вече шипа. Добре. Майка ви да еба. What? Откъде? О, но. Отзад, откъде? Аха. Чакай да идват, разен мап. Де гледа пода? Ап. Е, майка му стара. Сакура не е толкова, не се изви. Не е толкова юстис. В том си, че ме топ фраг, значи положението е сериозно. Уи. Окей, ще стиквам с вас просто. Пак ще се намит, сигурно. Ми, затова да не ходим там, ама то пък... Моля, как играем Unrated, точно началото е. Чек, трябва да видя някакви лайнъпи на фейт за Sunset, защото... Искам да фърля прадня, чай да им фърля... Дори, не прадня, ами такова. Криза. Криза, бе! О, но, now they see. Рашко! О, но, не. На А. Бе, как малко цели, бе? Рашко! Нима предавай, момче. Как ня фанах, бе? Аха, ще се ясно. Как му ти имам да бъдам? Ей, what?
това не го чух. Имам глух на ухото. Има спектър от себе. Найс. А бач се, баш! Защо излезе със служби? Аха, къси ти глупост е. Не, неща това искам вам да. Let's go. А пак нямам пари. Ама нещо искаш ли? Ами не. Ще играя Ghost, просто ще чакам някъде умре. Стовата се сети, че има маркет! Не си се броня. О, но, клинги. Бай шут. Ако ми тропаш, ще убия. Няма да троп. Няма да! Не. Рели бат. Браво, бе! Рашко дръж моят момче. Охо, Ривър. Ривър фантома, нали знаеш какво прави? Не бе. Мале така, как изгърби главата. Пази спайк. А, че бе, пазах. Ривър фантома още един. Че? Не, не мога убия, браво. Ето ми Ривър фантома. Ето го е, Ривър фантома е! Ривър фантома дава имбо. Не. Не бравя. Толски не прекалено клин. Ооо, направо човек. Бай ми се клин. Реводних не го. Реводнах, но идио. А, то нячко. А, чакай, я пак, кой искаш? Ми да, да кажа. Не си да кажеш? О, но... Дай му тоя маршал. А, два, всички са на. Добре. Пастрон, идем на място, пастрон. Майко този... Майко Гергано, как ма стрес! Не страшно ме нахай. Няма страшно. Добре, не. Чувам нещо. Чувам нещо. Рашко, мой към чефар, стой. На това. А, не умри, ма! А беше бах хил след солата. Той ще като сакра. Ударе! Аре бе, брат, какво стане? Опа, Ратор, намич си има. Феникс. Не, имаме, просто си отиди, разбираш ли? Това беше по-бързо. Еми, видях го. Почти съм викал и кое са опа. А ще тук ще е хубаво на солата в голата му да му влиза. Прави ритуал. Фотка си тя. Следващия рунд, дайте да ме вземеш, защото... Прави ритуал. Как му виждаш с... Добре, може и да мога. Фотка! Махни. Ой! Казах ти Феникс за мит с оператора. Усейте, много лоши неща са си това. А, добре. Не пиквай на мит. Като чуваш пи. Няма да пиквам просто повече. Е, така са пиквам. Аха, те сега стана. Това не ми кажеш? Не, това не мога. Грешник. Ей, хитна мама остава на плюнка и половина. Майка ти букук, 80 на седеч. Право изи. Кемпи? Къде? Ми горе, ми. Зад боксът сме. Минус 70 е прайте. Еее! Але, седеч. Сни око. Найс. Найс. Бързо. Аре бе. Ривър фантом овър вандал, нали знаеш? Шо, дъгай, мах, не... Не, чакай. О, мага!
Никой ли няма фан с ту спер? Ами добре, аз ще се спер на мост. Имам бе, имам бе. А чакай, аре. Мерси. Сега ме пиквайте ми. Просто ще гледам да ме мирам. Да, ще имат пари за операторите и че... А, какво правиш така? Махай се. Аз седам с тебе, бе. Пъшка ми, ръжка ми. Аз седам с вас, защото... Отакам ми. Без чифта, твой чифта, бе. Да. Имам по на апелатурата. Сиджа пак идва на бълг, може пак иска да планства. Найс. Гуд си джоу. Ааа! Майко, изкара ми акулата. Майко. Ама нищо. Ниона не са на барно. Я тихо. Да, тук някъде би трябвало да кинг. Или да отида план фона. Има време. Оп, а, план фона. Иди. Спайк плантед. Да, да, идвам. Те просто изхвърча. Чакай. Ах, мама му. Минус 120. Иди, внимавай. Ето го. Не трябва да се обръщаш, ама нищо. Good try. Нямам пари. Не, и аз нямам, сори. А, сега съм върху. Do you know how to buy? Open the shop and buy it. Това прес би. And then, аз точно го следя до края на живота му, за да умри. Не, аз съм умри. Умри, печака. Само ще взем оператор, ще избия целият си. Ай, сега той умира. Той умри, но ясно. Бой! Браво, бе. Сарес съм. Сарес! Дем. А, знаеш, кой ги правя Сарес? Ето се страя и... Омаде. А, как кликна тъпата вина? Абе брат, 123 са ми на кил! Еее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 ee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 
Не ве, тя там е. Абе, сам къде е, бе? Излез, не излезай, излез. За кой убих? На беса. Колко ти е готин. Кой ве люби на мап? Лото сме. Като много не съм. Heaven или тако... Ама ти ще... Или у какъв? На къв DPI, бе? О! Какво си мишката да...
Încercăm. Аз в момента се правя full motion на ръката на мауспада. И аз така, нищо. Аз съм ете. Бавни ми. Слова бе! Ай, не, я така. Чума, изплаши то с ньом. Ай! Шорт! Чума, изплаши то с ньом. Гош, ма спаси. Оле, напихам там. От колко страни, бе? Всички ти трима са. Да, отзаде, отпреди, отстрани, отгоре, отдолу. Брат, знаеш какво е спаш? Затова съм сет е бакук. Идва ти от всяка, какво ти пожелават. Мрази го това мап, човек. Буквално, ако е тука, ти си е тука, мой тъй. Направо, ужас. Фейт ми дойде от етука, не знам, Фейт беше е там, Неона ми дойде от етука и някой ма целеше от мид техния. Ти нямаш начин, ако си едно в пет да кучеш и не знам как трябва да се наредени тия хора. Те са четирима вече. Супер, и пак ще загубим. Пак има зад нас. Зад нас са. Иди бе. Ай, приди има. Да, фантом! Фантом втори рунд! Мали и учим, да. Що ми кажа са двама, бе? Един беше, бе! Двама са. Over there. А, over there, да си ходят. Его, ревър фантома, давай имбот. Как давай имбот? Е така. Е, бате, да ти бай тайминга! Много ти е готин. Ох, ама тя, ама сега, използва силата по лесен начин. Другата игра няма да има лут. Да. Аз имам ли? Охо. Охо. Пак не може да си купя нищо. Елюшкайте директно, а. Никой да не пикваме. Добре. Не, Солата за спайка! Солата идва за спайк, през G. 4NG. Please. 4NG, please. Сова към A. Сова към A. Джомаши, твой ту. Напишете му в чата! Към A. Ох, Митова вече няма за кога. Той ще умре на Мит. О, не. Бесай. Супер го. Гли го къде отида. Хубаво, че имам тама, така, браво! Стига, бе, брат! От Фейда е там, няма къде да отида. Дирика, скарите. Откъде бе, човек? Мразя го това мап. Как да стане? Брат, не мога, тоя Неон с покет сейджа си, брат. Чакай да взема, чакай да взема, чакай. Пак нямам пари. Тоя Неон с покет сейджа, ай някой да дойде за мене да е с покет. Аре да ми купиш вандал, да е истина да си ходим. И ще умра на първия човек. На спайк, на спайк. Спустяха пари, брат. Добре, хубаво, ще оплатя. Имаш 3000, лото и ми нямаш пари. Няма, спустявам. Спестяваш. Играйте е в раунд, що спестяваме. Спестявайте 10 на 5. Не бе, пич, не пихвай ми то е. Няма бе. Охо, тука ще дойдат. Може да е там. Може да е там. Че я гледам зад вас. Майко! Иди! Всички са там. Пази, че ма? Пазя. Иди, четирма са там. Ох, не. Турга му трова. Пусни я. Няма да я пускам, за какво да я пускам? Фейда на... А, в тема сейдж. А, на малко е бъде. Добре. Ясно. 80 моля там, браво. Вземи скинове. Къде бе? Идва там.
Е, зад тебе! Видя го, обърна се търна към дефолта. Ариш, моля се. Добре, нашата е тактиката за сега. Тактиката на чакала. Не, тактиката ми да си дете какво го чета. Не, шагъри, бас. Абе, играй всичко, бе. Компакис, играй всичко. Ти си вандал поне или фантом или там, който играеш? Да, купам тук, човече. Ма, приди. Той лист. А, Рина е там. Ай. Иди, внимавай, бе. Мале, мърни. Пътата сова, ма за клещи. Иди мръдни са, не виждам. Ай, колко яко фокус на... Браво. Калин беше? Това беше. Грешник. А, Феникса, е тука. Ей, педера. Че, че го, кой пише? Пак ли аз сайт? Не ми дава да пиша, да не съм бан. Ми, не знам. Куцето, оле, монша, ще да взема. Абе, защо дуели сцени не ентърва, той? Иди, ентървай, молата. Дуелистата, пази задника гърба. Задника гърба ти пази дуелист. Нямам никакъв хилд. Е, вече дуелиста идва. Ей, блата, ама. Моля, ама, къде си, бе? Кога е часа? 9, от горе спочнаха. Това е са лист. What the fuck? Някой очи стресна, ма че играта ме е фризнала. Няма е. Аз гледам как ти чу са мърта тези. Секунди си, да. О, нет. Сега тя ще ги направи на сол. Е, от кога? Не он е мулт, да му не го използва. Сейджа именно в чета, а това е, той умря. Аз да кажа, но. Вече мисля, че сам скъде идва. Това че ли фюзна? Браво! Е, браве! What a clutch! Добър на арена. За първи път виждам. Хора е грега Орни. Той влявам. Окей. Ти си лък. Той е на марсианци. Добре е с това с Ордена. Геро, кажи ми на кой ли правят с Ордена на фауна. Точно това казвам. Като зумнеш и като почнеш. Как направя? Ето си. Обхваща ли? А, не. Майко! Е, не. Майко. Ей, не е. Ей, че? Не знам кой. Ти ли убие или няма? Не. Добре, аз губих, аз губих. Behind you. Behind you трябва да има един. Майн. Ами не е behind you. Рейна също Рейна. Ами нашата Рейна е под... Не. Да, нашата Рейна е с... Колко? 7 кило повече от другата. Ола, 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 ола. Изобщо не беше лък.
Е, трябваше да ти кажа, че 144. Как да не любиш лука? Ти жив ли са? Май не е добре да ходим на сайт, дайте бе. Дайте мит малко, дайте мит. You okay, man? Yeah. Да, ти добре ли си? Добре ли си? Yes. О, да, да, инспирайте. Дай бе, дай бе. Какой шифт, не знам, не. Ама, аз съм туалист. Е, тук е Фина. Уиииии, there's a win. Тихо. Само лески. Бегай, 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 бегай. Абе, Никол, кой е ранг си, бе? А, бях бронз. Беше. Беше, сега съм от сезон. Да, но факт. Да, но такто. Бронз, две, първо едно, после две, абе да. От седмоно? Аз бях Iron 3, бях на 10 RR да кача бронз 1 и играта каза не брат, някак че ми даде най-тращи мейки този. А не бе, бронз 2 и 3 бях, така че аз ставам голд и каза, играта каза Не голд ми тази дата. Той че го мисля, ама не го измислям. Тук рамковите не ги знам, в тези ги знам. Ами, Никол мисля, на Апака. Сова Шифт. Спайка. Не, няма да включи. Бъй, коя рога. Убиха ме! Видях. О, шит. Чакай, дилвай с това, ще дилвам с Ньон отгоре. Хит му че. Браво. Майка ти, Бокук 114 на шибаната се иди. Те също хил. Ами тя са хил, нема тя са хил бавно. Давай, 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 ще марпи. Ох, добре. Ехе, той е мояка с нас. Абе, брат. Ало? Алелей. What? Абе, тъпи е грешник. Тъпи е грешник. Грешна си. И го пише на лицето ти. Айде бе. Тя пак ще дойдете там. Знаеш, ще бъдам си тебе. Бри, знаеш, ще паш за там. Joke's over! You're dead! Мхм, идват от тука. Със сигурност ще дойдат от тука. Походи на шпаза, вижу, че това планта. Ами... То също трябва да се пази, ама аз съм със совата. Никога че идвам. Добре, ревил на Ерия. Бегай, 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 бегай! Не мисли. Ляка балак! Eating the players! Майната ти къде си? Лучи работи. Чуваш ли? Извам, браво е! Гледам там ти бърз водино е! А, взимам ривър фантома, той дай имбол. Дай да видим всякакви пари имам, добре. Кой е? А! Иди, ама някак. Иди, ще плантваш ли или? Да си дам спайк. Кой кажеш? Плант, аре. Окей. Let's go fight, I wanna fight. Правим ли 40? Правим. Не! Не! Не, това е... Ай, иди дом.
Чувайте, аж пазя зад вас. Тига се върсивал! Тихо. Няма никой, вон това. Затова се фейда на 100 кръв. Къде е? На сайт, нито аз пазя от тук е така, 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 така. Двамата са тук, на малко е. Ало. А, не. Аз съм тук. Ез. Нима, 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 ще умра бе. Абе, не бе. Идиот. Yes. River Phantom или Odin по стена? Кот кейш. Айде давай Odin, изяжи. Айде, не ги смача. Някой иска ли River Phantom? Да, да. Where is the Phantom? Кули. Отивам с Рина. Не, няма. С Рина ли да ги мача? Иди, иди, чакай. Еми, ако не ги обвим. Не, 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 тя Рина се е достатък. Исто слабе, идвам с вас. Така ли бе? Да. Така ли бе? Да. Има някой на... Сигурно това път са тук. Дали ли са тук? На база са фактаме. Опа! Приебал го! Рашко, дръж! Е, не така не може. Планте, планте, фаза. Опа! Еме! Чакай, че! Искам да исна! Бъй. Ма не знам къй са. Сигурно от фанк. Бле, аз искам пастичка. Имам си моя пастичка, да знаеш. Ти ще направиш 6 кило между другото, ако изнеш. Да, да, да. Имам си. Бъй, идвам! Аааа, защо? Искаш да ме уби! Давай. Кирс кила. Приятели и приятелки, ще ме извинявате, ама